Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. И да започнем с разглеждането. Не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Освен това, днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, към която може да откриете линк долу в описанието. А сега да започваме. Този нормален ли е? Или по-скоро като мен и не може да плува? Охо! Ето как ще влизам в морето от сега нататък, целят в балони. Вау! А така! Я, маймунка! Здравей! Кажи здравей! Маймунски разговор. Маймунски разговор, вика. Стинки? О май гад! Гали го! Мале! А така, обичат. Искам аз маймунка! Гледай колко е сладко! Гали го по вратата! Thank you! И си тръгна! Пръдна ли? Искам да чуя. Ужас! Ай! Вижте го! А това е толкова яко. Мога да го гледам цял ден. Защо е толкова яко? Но това куче... Не му се виждат ушите. Прича на извънземно така, честно. Where are your ears? О, колко е странно. Питбул и алкохол. Стана му лошо. Bless you. Не го доближавай, не го доближавай. Не е за тебе. Когато бебето ти забие и трябва да го рестартираш. Опа, shutting down. Аз лежейки на стомаха на приятеля ми. Оу. Да. Моят корем постоянно прави така. Дори не мога да заспя от това каркорене, честно. Как излизат нормалните хора през зимата? Wakanda forever! Майко, ушите ми! Ужас! Какво е това? Гаси лампите и сега трябва бягам, нали? Бягай! Бягай! Вай, демон, идва, бягай! Твоята лампа забрави! Добре, той се отказа, обаче ти пак трябва да станеш. Като малък бях същия. Касех лампите и веднага се завиях под юргана. Пранкове... Яйце в обувката. Това беше гадно. Какво ще правиш? Нищо няма. Сигурна ли си? Да. Остави водата там. Защо го стигаш? Давай, айди обуви си, тръгвай, закъсня. Ще те прибия, ако направиш, ще ти кажам. Е, поне да беше взел другата обувка първо. Брат! А значи за друго бих простил, ама нещо за обувките ни... Да, убиване. Тате, тате, учителката по математика ме похвари. Ела, сине мой, и какво ти каза? Че от всички идиоти в класа, аз съм най-големия. Тате, тате, учителката по математика ме похвари. Това накрая, дето го направиме уби. Ела, сине мой, като направи. И какво ти каза? Гейта. Че от всички идиоти в класа, аз съм най-големия. Ало, шефе, търся те по мобифона. Горкото куче седи, не знае какво му правят. Майко мила! Какво е това куче? То е гигантско и е като плюшено. Искам такова. Вой.
Уляла. Кво ще го целуваш? Аз, виждайки приятелката ми гола за първи път. Виждайки я за... не знам си кой път вече. То така трябва да е по принцип. So, I've been looking for my dog for about 15 minutes. Търсила е кучето си 15 минути и... And I come to look on her bed and I can't find her. Вижте го! Легнал си е под плюшените играчки, какво сладурче. Какво прави този? О, не. Мале, какъв трол! А, така, закупчай го и... Ей, как па не се усети! Ужас. После човека ще умре от срам. И да се питам, ти книги четеш ли? Ами, аз лично не чета. Как може такова нещо? Ако някой те пита, кой е Иван Вазов, например, ти какво отговаряш? Казвам, че не ме интересува. Съсипах те тая държава. Майко. За жалост това беше твърде кратко. А искам да видя още нещо. Ще вляза в профила му. Оф, нещо ми засмърдя на алкохол. Моля? Ти искаш да кажеш, аз съм пияна ли бе? Не, нищо не искам да кажа. Не говориш ли от тогава, ако обичаш? Оф, писна ми вече бе! Не мога да те търпа! Ти тук ще търпиш! А, не, това беше кратко, искам още! Ама няма, ще пазя и за другия път. Мале! Damn, колко дебела котка! Damn, boy, he's thick, boy! That's a thick ass boy! Damn! Добре бе, това... Как му стане? What? Той е нереално дебело! Where's the dinosaur? Yay! Yay, dinosaur! Пляс! Мързелива котка! Венк, има рога, телец! Също. Добре, сега ще ви взривя умовете с факти. Това е Пепи. Пепи е зодия Близнаци. Никога не съм проумявала факта, че зодията Близнаци означава два човека. Но имаме само един, единствен Пепи. Ако случайно сте зодия Близнаци, моля, напишете коментар и кажете как става. Марк! Черен хумор. А сега, още един. Каква е тая глупост, бе? Ужас! В канала им виждам, че има нещо и за моята зодия. Искам да го чуя. Козирог. Ами като овен и телец, и той има рога. Единствената разлика е, че от козите става сирене. Водолей. Ако зодията ви е водолей, вие автоматично сте много непохватни около чаши пълни с вода. Бягайте, пазете се от тях. Най-добрата ми приятелка е водолей и не е докосвала чаша от 13 години. Wow. Риби. Много ги обичам с пържени картофки. Alright, this is това е някакъв пъзел. In the world. Set this over here. С тия части се събира. Exactly 5 pieces. 1, 2, 3, 4, 5. Петца. Here's what's really interesting. Така. So I add another piece to the puzzle. Добавя пето. And I rearrange the puzzle like this. Да видим. Puzzle still fits exactly. Пак се събира? In the frame. Добре. How about a seventh piece? Добавя още едно. И пак се събира. Any sense. What? Right. This is the most confusing puzzle in the world. Чакай малко. As you can see, it has a... Тука забелязах едно нещо. Нека върнем от началото. Вижте колко е дебела рамката тук и че има малко разстояние. Гледайте когато сега го мърда на там, как леко го повдига. This is the most confusing puzzle in the world. Оп, чухте ли штракането?
As you can see, it has exactly. Сега искам да видите рамката на края каква е станала. Exactly. То дори сега се вижда, че е по-тъничка. In the frame. Абе, мръдна там нещо, защото тук сега може да видите, че няма абсолютно никакво разстояние, а в началото имаше. Със сигурност мръдна нещо според мен. Аз преписвайки теста. Ей! Нема се плашиш копаве. Мале. Как се взима душ в нормалните градове? Ама разбира се. И следващото какво ще бъде? Как взимаме душ в Перник? Тате! Дай другия бидон, че това не стигна! Майко! Битбокс срещу баба. Drop the bass. Абе! Абе ти си спрешни тука да не станеш! Абе ти! Ти е калираш ли бе? Я маме да си да ти дам една лопата да прикупа! Когато баба ти няма идея какво правиш и тръгне да те соли! Абе ти си спрешни тука да не станеш! Абе ти! Да пърдиш ли казва какво? Не мога. Ай! Защо? Тие са ненормални. Майко мила! Защо? Hey, ти нормален ли си? Предизвикател. Предизвикваш и нас. Куку! Put your set ties like this. Really tight. I cannot get it out. Да, see? Виждаме, че не можеш да излезеш. It's easy. I'm not gonna teach you. Just like this. Ooh. Oh, that kinda hurt. Този не е добре. 3, 2, 1. Ooh. Това става, когато гледате okay, твърде много TikTok, как хората ги пръскат тия. Ама те са нацепени. А той е... Two. Пич. Моля те, отиди на лекар и се прегледай. I'm stuck. Great. So you're supposed to do... Хора, не го правете! Моля ви се, не го правете! Този си сложи белезници, сам! Ами до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!